Добър ден! Днес ще засегна две теми. Първо да ви приветствам с настъпващата седмица и с декември. Месеца, в който стартират предколедните тържества. Изобщо много преповдигнат месец. Не е много за анализи, но все пак той е пълен със събития и някои от тях са много, много важни. Днеска започва да тече срокът по заключителния трети етап от маркет теста, пазарния тест за наемане на капацитети по проекта Балкански газов хаб от Булгартрансгаз. Срокът е до края на декември. Очакват се много неща. Аз лично не мисля, че те ще станат точно така, както нашите управляващи си представят, но да изчакаме и най-вече да не предсказваме лоши сценарии, защото той може да се възприеме и като зла умисъл или така липса на, така, на пожелания за успех. Нека да се опитат. Проблемът е в това, че този газов хаб, колкото влизаме все повече и повече в детайлите, все повече се превръща в просто един транзитен проект за обслужване на руски газ през турски поток. Това няма как да не даде своето отражение. Второ, днес изтече новината, че Катар напуска ОПЕК от началото на следващата година. Много интересна история. Това е първият значим член, който напуска организацията на страните износителки на петрол, която беше създадена 1960 година. Казвам беше, защото едва ли не аз съм бил роден по това време. Разбира се, на толкова малко години едва ли и оправдан от моя страна да казвам беше, все едно съм бил свидетел, но 60-та година организацията е създадена от пете членки, страни членки основателки и Катар е първият фактически член, който влиза в организацията след като тя вече е създадена. И от тогава 57-8 години. Малък, никак малък срок. Излизат на Катар от страната от тази организация на Съединените износителки на петрол има доста символично значение, тъй като страната е на 11-то място по износ на петрол в света, т.е. тя не е от големите играчи, но затова пък тя е най-големият играч в бизнеса с природния газ. И затова е нейният министър на енергетиката, на нефта и петрола. Той каза, че една от причините е Катар да поиска да се съсредоточи върху бизнеса си с износа на природен газ, който се увеличава. Докато добива количество добити на суров днес, остават на едно и също равнище. Защо е толкова интересна тази случка? Първо, защото колкото и да се е имало напрежение между страните членки, то никога не е стигало до там, че една страна да напусне, защото има спорове с друга. Саудитска Арабия и Иран са в много тежък конфликт от много години и въпреки всичко те членуват в тази организация. Разбира се, отношенията между Саудитска Арабия и Катар са вече в такава фаза, че те няма как да бъдат лесно поправени. Поради тази причина, след като Саудитска Арабия директно капризова и се бори дори в открит режим за промяна на властта в Катар, очевидно нещата са, както се казва на английски, beyond repair, т.е. не подлежат на поправене. Другото, което е важно, е, че Катар се съобразява с много по-твърдата политика на САЩ срещу ОПЕК. Разбира се, и тук няма нищо ново, тъй като, ако си спомняте, когато страните от ОПЕК през 1973 година наложиха ембарго на щатите, срещу тях веднага възникна контраигра и контраорганизация, Международната агенция по енергетика. Но което е по-важно, този път президентът Трамп недвусмислено заяви, че ОПЕК е картел, а като картел той подлежи на санкции съгласно закона против монополите на Шърман от 1890 година и че всички страни членки на ОПЕК ще бъдат подложени на
такова законово третиране. Т.е. те ще могат да попаднат под американски санкции. И тъй като този път обаче Америка е в съвършенно друга ситуация. Америка произвежда достатъчно за себе си петрол, тя дори започна да изнася петрол, започна да изнася газ, т.е. тя не е изобщо в положение да се съобразява с ОПЕК като страх за собствената си сигурност. Да, ОПЕК е достатъчно силен все още да дефинира и да оказва влияние върху цената на суровия нефт, но и там нещата вече не са чак толкова единствено и само в полето на ОПЕК. Саудитска Арабия, която беше ключовата наречен swing producer, т.е. страна, която може за малко време да активира кладенци или сондажи, за да увеличи рязко добива, за да покрие краткосрочни дефицити на пазара. Тя също не е в състояние да играе много негативно и контра срещу тези тенденции на пазара на суров нефт. И както виждате, които се вече определят от новото явление шистов нефт и шистов газ в щатите. Тоест, цената на суровия нефт започва да пада и някак си ОПЕК не е унази сила, която да задържи дори Катар вътре в това семейство. И като си има предвид, че са действително възможни реални санкции по силата на този закон Шърман за борба с монополите, нещата и картелите, нещата реално добиват те измерени. Това е от мене за днеска. До утре, когато ще говоря вече по вътрешни теми.